Какво е най-хубавото на Исус Христос? Че Той говори само истината, върши само истината. И всичко, което проповядва, го върши и дава пример с делата си. Защото ако не го правеше, той щеше да е лицемер. Какво е направил той? Когато той е бил на някъде, предполагам, 30 годишна възраст, е отишъл при Йоан Кръстител в река Йордан сам на краката си и Йоан Кръстител го е възпрял. Му казал, че всъщност Йоан Кръстител трябва да бъде кръстен от него във водата. Да бъде кръстен от него, не във водата. Де сигурно става въпрос за Светия Дух, предполагам. Това са мои интерпретации, но както и да е. Исус му е казал, трябва да свършим всяка правда. Тоест да даде пример с живота си за това, което казва. Защото той какво казва? Всеки, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, няма да бъде спасен. Сега, има изключения, в които хората не се кръщават. Като, например, крадеца на кръста. Обаче той няма да слезе от кръста, да ходи да се кръсти във водата и да го заковат обратно. Това няма да стане. Защото той казва, Господи Исусе, спомни си за мене, когато отидеш в Твоето царство. Той се покайва на кръста, но той няма къде да мръдне оттам. Той вече е закован и ще умре. И покаянието му е прието от Бог. Но всеки, който може на краката си да отиде да се кръсти и вярва в Бог и не е кръстен, включително ако е кръстен като бебе, защото това си е лъжа и въобще не е редно, по-добре да се кръсти, независимо кой какво ви казва. Вижте какво прави Исус Христос и мислете над думите и действията му. Той дава пример с живота си.